Яхи, ще ми разкажете ли малко повече за Diamond Clean на Philips? Разбира се, Орлина, Diamond Clean работи с звукова технология и когато включиш четката, главата й прави около 62 000 вибрации в минута. Представи си, че ти когато си четкаш зъбите с обикновена четка, ти правиш едно движение, две движения, три движения. Тоест ние спестяваме всичко това по този начин. Това го спестяваме, освен това правим много повече движения, които са ефективни. Всяка вибрация е едно твое ефективно движение, което пък помага за много по-добро почистване на зъбите. Не обичам много резките промени и някакси си мисля, че тези 62 000 движения няма ли да ми дойдат малко в повече? До цяло не мисля, че ще имаш проблем с свикването, тъй като единственият дискомфорт, който може да е в началото е, че леко ще те гаделичка. Самите четки пък фабрично имат програма, която се казва Easy Start и в първите 2 седмици на ползването им те вибрират с 40% по-нисък интензитет. Другото нещо, за което се сещам, че аз много често пътувам. Няма ли да имам проблем с зареждането? Според мен няма да имаш проблем с зареждането на четката, тъй като Philips Diamond Clean идва с два варианта за зареждане. Единият е USB кълъв, в който поставяш четката и можеш да го включиш към компютър, в колата. Другия начин е чрез индукционна чаша. Поставяш си четката в една стъклена чаша и тя се зарежда автоматично. Като се зареди четката, батерията издържа около 3 седмици, така че е изключително дълготрайно. Не трябва да я зареждаш всеки ден. Цели 3 седмици? Да. Изглежда страхотно. Виждам, че Diamond Clean има различни режими. Има режим почистване, има режим изпелване, има режим полиране, има режим грижа за венците и чувствителни зъби. Главата на четката вибрира с висока честота и при всеки от тези различни режими вибрира с различна честота, така че да посрещне твоите нужди. Когато примерно си избелвал зъбите, може да ползваш режима Whitening, така че да поддържаш ефекта от избелването, тъй като главата вибрира с такава честота, че по-добре да премахва повърхностите от цветяване по зъбите. А защо да не използвам добрата стара четка за зъби? Проблема с конвенционалните, така да ги наречем, ръчни четки за зъби е, че там има голям риск от грешка от страна на човека, който ползва четката и ако не се използва правилно ръчната четка за зъби, има риск да се увреди емала на зъбите. Това нещо при Philips Diamond Clean го няма, защото единственото, което се изисква от теб е ти да си я държиш върху зъбите и просто да преместваш от зъб на зъб. Чудесно, имам вече USB кълъфът, имам страхотната четка. Наистина много благодаря за ценната информация. Всичко добро. Чао! Чао, чао!